Новини от Скания. Купували ли сте си камион Скания от чужбина? Заповядайте в сервизите на Скания България, за да проверите техническото състояние на автомобила и реалните му километри. Безплатен преглед за употребявани камиони Скания, закупени от чужбина. За да получите безплатния преглед и да разберете за техническото състояние на камиона, както и реалните му километри, се свържете с най-близкия сервис на Скания и си запишете час сега. Скания. Може да си позволите най-доброто.